Ръководството на Беро успокои привържениците и опроверга появилите се информации, че е възможно тимът да играе първият си мач от Лига Европа в Ловеч. Стадион Беро ще бъде домакин на Световното първенство по лека атлетика за глухи между 26 юни и 2 юли. Организаторите на форма промениха програмата така, че на 30 юни да е почивен ден. Стана ясно и, че новият съвет на директорите на Беро официално влиза в сила след вписване в търговски регистр. Информацията е на ГОНГБГ. На ръководен пост в Куба се завръща Михаил Буиндруков, който взема мястото на Общинския съветник Диан Димитров. В съвета на директорите намират място още Красимира Чахова и Димитър Хаджиев, който е представител на национален фен-клуб Бероя. Наско Шелигарски запазва мястото си в съвета на директорите. Илко Русев остава на поста председател на съвета на директорите.